Видео ли е в момента? Добре, здравейте, казвам се Росен Николов, ще ви покажа изпълнение на късо лапчаги, класическо лапчаги и долу чаги. Това е късо лапчаги с десен крак. Късо лапчаги, ляв крак. Класическо лапчаги с десен крак. Класическо лапчаги, ляв крак. Сега профил. Късо лапчаги. Отново късо лапчаги. Класическо лапчаги. Долу чаги. Стигаш го. Последен път долу чаги. Имайте преди, че мястото не е тясно. И всичко това благодарение на алгаса.